Yes, it means a lot in its mouth. Скъпи гости, на вашето внимание детска вокална формация Омайнич с художествен ръководител Таня Орманова. Проба. Вкъщи всеки ден си по само месо, скуп за тази дуниче до зори. Уроците чети, легото оправи, а глизи ясни очи. Ало не мога аз да бъда вечно в час, искам малко свобода. Загубвам сутринта, почвам да мечтая на мига. Хайде лас! Кина купон, ще има танци безброй и весела. Времето сякаш като шарен балон, отвита бързо да словите сега. Хайде лас, спере кина купон, ще има танци безброй и весела. Времето сякаш като шарен балон, отвита бързо да словите сега. Всем так, я подал, и я как-то вечер месяц за жизни. Красиво е, нали, да бъдем всем сами. Всички грижи питаме ви. Отклон, що те тело, че не се може. Не забе и не мисли. Той е по-три, он не смочи. Некъм на мисли, не расти. Хайде лас, спене ти на купон, ще има тази безброй и без опа. Времето сякаш като шарен балон,
Отвика пазунтанцовать на тяга. Ходила с старотина по полушке, и на танцы без брошек и без собак. Прыгать ту святочку, ту шары баллон, Отвика пазунтанцовать на тяга. Ram ta ta ra dum ta, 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 ram ta ta ra dum ta,
красиво се нарича. О, всичко за тея най-обича. О, майниче, о, майниче, смени е. Суй песен да ни. Никотория. Ран-та-та-ра-дум, да. Ран-та-та-ра-дум, да. Ран-та-та-ра-дум, да. Там децата подо, тейде та-ра-дум. Да, майниче, красиво се нарича. Офиса за пея най-обича. О, майниче, о, майниче, смени е. Твої песенцані, Вікторія. Рам-та-та-ра-дум. О, майниче, красиво се нарича. Отичко за пея най-обича. О, майниче, смени е. Чуйте се тази. Вікторія. Рам-та-та-ра-дум-та-дум. Детска вокална формация. О, майниче, рано пойчета. Диригент Таня Орманова. Приемете нашите сърдечни пожелания за успешен полет напред в живота. Слънчеви привети от Пловдив. Здравей, София!
Уважаеми господин ректор, уважаеми колеги и гости, скъпи абсолвенти, скъпи първокурсници, откривам тържествената церемония за връчване дипломите на завършилите студенти, бакалаври и магистри от Висше училище по агробизнес и развитие на регионите, випуск 2016 и даване старт на новата академична година. Изключителна чест за всички нас е, че днес са дошли да споделят този празник и да ни поздравят кметът на район Северен, инженер Ралю Ралев, особено ми е приятно да приветствам с добре дошли удостоените с почетното звание доктор хонорис кауза на Висшето училище, професор доктор Мария Попова, професор доктор на селскостопанските науки Димитър Брайков, доцент доктор Георги Москов и доцент доктор Гено Пепелянков. Тук са също вашите преподаватели, вашите родители, приятели, както виждам и вашите деца. Днес, 17 септември, е специален ден за всички нас. Ден на отговорност за нас, които сме ви обучавали, и за вас, които тръгвате по житейските пътеки. Днес, когато православният свят почита паметта на светите мъченици вяра, надежда и любов, ние ви казваме: вярвайте в себе си, укрепвайте надеждата си в доброто, обичайте, обичайте родината, професията, семейството, приятелите. Бъдете здрави именици, бъдете мъдри, добри и всеотдайни в постигането на мечтите си. Скъпи абсолвенти, вие се дипломирате в година, в която светът се променя по-динамично от всякога. Изправени сме пред предизвикателства, пред които всички ние имаме една единствена задача – да се справим. Неведнъж ние, българите, сме доказвали, че с непоколебимия си дух и устойчиви гени можем да бъдем не само носители на вярата, но и двигатели на успеха на нашето неустойчиво съвременно общество. Именно вие, младите хора, младите българи, днес, тук и сега, сте гаранцията за оцеляването и успеха на нацията. В деня на София, вие се дипломирате в града Пловдив, който за пореден път показа, че е носител на новото и различното. Пловдив доказа, че е не само достоен културен
и духовен център на България и Европа, но и мястото, където се градят съвременните образци на българското образование. Горди сме, че нашето висше училище отговаря напълно на съвременните условия на бизнеса, а вие, обучаваните при нас, сте конкурентно способни, предприемчиви и креативни. Скъпи първокурсници, днес, когато висшето училище отваря врати за 25-я си випуск, ние се гордеем с стотиците си успешни възпитаници. Сред тях са предприемачи, управители на фирми, кметове, общински съветници, областни управители и десетки ръководни кадри в различни сфери. Те не са просто дипломирани студенти на висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Те са и наши приятели. Те са основание днес. Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите да бъде наречено училище на успелите българи. Убедена съм, че сред вас, скъпи дипломанти, и сред вас, скъпи първокурсници, са следващите успели българи, успели в България. Днес своите дипломи ще получат 172 бакалаври от 5 специалности и 134 магистри от 11 специалности. Сред тях имаме 95 отличници сред магистрите, от които 11 завършват с успех отличен 6.00 и 51 отличници сред бакалаврите. С радост искам да отбележа, че средният успех на випуска магистри е отличен 5.71. 16 стотни по-висок от миналата година. Средният успех на отделните специалности от ОКС магистър е както следва. Специалност управление на проекти отличен 5.95. Специалност управление на общините отличен 5.93. Специалност маркетинг и реклама отличен 5.89. Специалност здравен менеджмент отличен 5.88. Специалност управление на селските райони отличен 5.87. Специалност икономика и управление на туризма отличен 5.78. Менеджмент на човешките ресурси отличен 5.68. Счетоводство и аудит отличен 5.64. Стопанско управление отличен 5.56. Специалност финанси и банково дело много добър 5.47. Икономика и управление на агробизнеса много добър 5.17. Средният успех на завършилите образователно-квалификационна степен бакалавър е много добър 5.25. С 30 стотни по-висок. Успехът на студентите бакалаври от отделните специалности е както следва. Финанси – отличен 5.62. Стопанско управление е много добър 5.34. Управление на агробизнеса много добър 5.33. Икономика на туризма много добър 5.18. Аграрна икономика много добър 4.97. Днес всички вие, дипломирани бакалаври и магистри на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите, заедно със своите дипломи ще получите и европейско дипломно приложение на английски език, издадено съгласно Европейската система за натрупване и трансфер на кредити и одобрено от Министерство на образованието и науката на Република България. БУАР е сред малкото висши училища в България, които издава европейско дипломно приложение на всички свои дипломанти. Скъпи първокурсници, скъпи дипломанти,
пожелавам на всички вас, вървейки по своя собствен път, съзнанията и уменията, получени в Висше училище по агробизнес и развитие на регионите, смело да доказвате, че сте достойни да отстоявате мечтите си. Имайте куража, като истински възпитаници на нашето висше училище, да се стремите да реализирате и най-смелите си идеи и проекти. Успехи във всички ваши начинания. Бъдете здрави! Давам думата за академично слово на ректора на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите, академик, професор, доктор, инженер Димитър Димитров. Благодаря на първия заместник ректор, професор Иванова, която каза толкова много неща, че моето слово може да бъде много кратко. Надявам се, че няма да ви заболят краката. И така, благодаря на хора майниче, които така ни заредиха и зарадваха. Един мъдър български писател Николай Хайтов беше казал: всъщност безсмъртието се състои в непрекъснатата редица от поколения. Когато гледаме новото поколение и намираме в него нещо и от нашето детство, което е било преди десетки години, ние си казваме: да, този народ е безсмъртен, да, ние продължаваме в нашите деца и внуци и ние сме безсмъртни. Вижте колко е хубаво, колко е реално, колко е красиво казано. Честит празник на всички днес. Вяра, надежда и любов. Толкова прекрасен ден. С вярата, надеждата и любовта, с закрилата на майка и мъдростта София, нека вървим напред и успяваме във всички наши благородни начинания. Най-напред добре дошли на първокурсниците. Те получават похвала за своя интелигентен избор. Очевидно са последвали нашата препоръка да питат студентите, които вече учат тук. Само така могат да разберат кое висше училище е добро и кое е лошо. Нашите изследвания показват, че точно по този начин идват кандидат студентите във висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. Добре дошли, скъпи първокурсници! Днес вие имате троен празник, освен този, който вече споменах. Днес откриваме учебната година. Днес е и дипломирането на вашите каки и батковци, които са учили 4-5 години. И вие по този начин може да надникнете в бъдещето и да видите как ще изглеждате след вашето завършване. А сега ми се иска да вмъкна една романтична част от нашето тържество и да призова всички днес да поздравим нашата столица по повод на нейния празник. Предлагам ви да кажем така. Всички, аз ще го кажа първо, след това вие всички след мене. Честит празник, София! Така, момент. Казвам го първо аз, след това дигам ръка и казвате вие. Честит празник, София! Честит празник, София! От пловдивчани! Уважаеми абсолвенти, гости, родители, дядо си, баби, драги колеги, уважаеми професори, доценти, асистенти, наши дълбоко уважавани велики професори, доктори, хонорис кауза, професор Попова, професор Пепелянков, професор Москов, професор Брайков, добре сте ни дошли. Благодарим ви за уважението, което продължавате да храните към нашата академична общност. Висшето училище навлезна в 25 годишнината си. Време достатъчно за да повторя великия френски писател Балзак: който създава училища, закрива затвори.
Бях на 40 години, когато с професор Брайко стартирахме този проект. Висшето училище по агробизнес да създава на страната нужните и специалисти, но и да извайва хора. Успешни човеци, креативни, които да движат държавата напред, които и да знаят, че изкуството да живееш е изкуството да понасеш удари. Един от гостите на нашия университет, поетът Стефан Цанев, казваше: поезията е навсякъде. Била е и в тревата. Трябвало е само да се наведеш, за да се възправиш. Ей, това винаги е водило нашия екип в 25 годишната ни история. Дълг и любов, любов и дълг. Уважаеми абсолвенти, драги колеги, не можеш да летиш нито да плуваш, ако на шията ти са окачени 4 колби с отрова. Завист, злоба, страх и ревност. Много човеци не разбират, че тези отрови изяждат преди всичко собствената им душа. Срещам млади хора, които са напълнили душите си с негативния отпадък от медийните и политически манипулации. Резултатът – това е омраза към собствената ти родина. И въпреки тези мои, а и всеобщи констатации, няма да се съглася с Кант, че от кривото дърво, от което е направен човека, не може да се измайстори нищо право. Напротив, спомнете се за Йовковия герой Сали Яшар. Какви каруци измайсторява от криви дървета. За първи път посетих чужда държава преди 40 години. От тогава насам видях много народи, страни, континенти. И знаете ли къде е разликата между нас и тях? Че те показват свой блясък, а ние показваме своите дефекти. Аз не желая да заменя България с никоя друга. Да, днес България е изправена пред много предизвикателства. Не става дума само за бежанци от война. Става дума и за политически, за икономически имигранти. Става ясно, че това е преселение на народите, дирижирано от някаква централа. Това, разбира се, ще доведе до радикална промяна в Европа. Култура, религия, икономика, етноси, менталитет. Трябва да сме готови за това. Като начало ви припомням Черчил: пътят към успеха е провал след провал, без обаче да губиш ентусиазъм. А също и мога да ви припомня и Наполеон. Един битвойник за 10 новобранци не го сменям. Българският народ е битвойник. Преживял е. Робства. Опити за асимилации, подтисничество, тирания, диктатура, но винаги се е изправил несломим. Днес ние казваме, повтаряме една мъдрост. Не оцеляват най-умните, не оцеляват най-силните, оцеляват най-адаптивните. Ние, българите, сме адаптивни. Използвам случая да изразя благодарността на нашата академична общност към българското правителство за изключителните усилия и успешни резултати във връзка с защитата и интересите на нашата страна пред Европа, новините от снощи, и във връзка с защитата на националната ни сигурност, което е първа задача на всяка държава. Нека криво да седим, право да съдим, това е добро за всички нас. Ние от Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите с гордост можем да кажем: и ние сме адаптивни към обществените потребности. Всички наши специалности са търсени. Всички наши кадри намират работа. Достойно се реализират в своята кариера. Нашата мисия е да даваме любов, да даваме знания, да даваме професионализъм. Това е и моята мисия. Мисията на децата ни, мисията и на нашите студенти. Уважаеми млади колеги, ние положихме нашите усилия да ви образуваме. Смея да кажа, че както в онази източна притча, в която учителят подава запалена свещ на своя ученик и веднага духва, за да разбере младия човек, че трябва да свети в тъмното със собствената си светлина.
Ние ви научихме на това. От тук нататък думата е ваша за битките в живота. Да се справите с конкурентната среда и у нас, и в Европа, и по света. Тук пред седма аудитория пише вяра, наука, труд. Вяра в Бог, вяра в бъдещето, вяра в собствените сили. Наука, това е професионализмът. Това са дарбите. Това е способността да постигаш нещата. Трудът, това е резултатът. Това е нашето препитание. Това е нашата същност. С нашия труд ние показваме какви сме всъщност. Последните ми изречения. Научете се като мен да превръщате недостатъците на обществото във ваши предимства. Също научете се да бъдете щастливи. А това е да бъдеш добър, да бъдеш човечен, да бъдеш позитивен. И в най-лошото нещо да намираш малката светлинка. Щастието е да ти е хубаво, като отиваш сутрин на работа и да ти е хубаво, като се прибираш вечер в къщи. Какъв ще е светът, в който ще живеете? Той ще е такъв, какъвто вие си го направите. Такъв, който ще зависи от вас. Нека ви закриля Бог и на добър час. Скъпи абсолвенти, всеки един от вас преживява днешния ден по свой начин, но има много общо в мислите и чувствата на всеки един от вас, облечени днес в академичната тога. Тези чувства пожела да сподели абсолвентката-отличничка Евелина Шейретова, специалност счетоводство и одит, магистър. Уважаеми господин ректор, уважаеми преподаватели, скъпи колеги, гости и родители. Днешният ден има за цел да ознаменува края на етап от образованието на всеки един от нас. За това кратко време ние студентите преживяхме много. Да, понякога ни беше много трудно. Да, понякога искахме всичко да захвърлим на страна. Но въпреки това научихме много. Но тук нямам предвид само академичните знания. Научихме се да работим в екип, и същевременно с това да се конкурираме. Научихме се да защитаваме позициите си с убедителни аргументи, като изслушваме и приемаме мнението на човека срещу нас. Станахме по-самостоятелни и отговорни. Уважаеми преподаватели, благодарим ви за вашата отдаденост, старание и подкрепа през изминалата година. Ние, завършващи студенти, ценим вашия труд, който се изразяваше не само в предаването на знания, но и в мотивирането и насърчаването ни. Вие безуморени учите как да бъдем достойни личностни, ценени не само от нас самите, а ценени от обществото. Показвахте ни винаги, че има и друга гледна точка, че нещата не винаги са такива, каквито изглеждат. Провокирахте ни, карахте ни да мислим, помогнахте ни да разберем, че да намерим решение на проблема сами е много по-удовлетворяващо, отколкото да го получим на готово. Благодарим ви! Скъпи колеги, честито на дипломиране преди всичко! Желая успехи на всеки един от нас по пътя, който е избрал да следва. От тук насетне няма да става по-лесно, но съм сигурна, че всичко е преодолимо и достижимо. Ако истински го желаем, вярвам, че всеки един от нас ще успее с труд и упоритост, с борбен дух и търпеливост да се реализира професионално. Ние с вас сме бъдещите професионалисти на нашата страна. Затова е необходимо да се стремим към високи постижения, да искаме и да даваме много от себе си, да не се примиряваме, да се борим за приоритетите си. Трябва да вярваме в себе си, в знанията си, за да може и другите да повярват в нас. Бих искала да благодаря на хората, които винаги са готови да дават без да искат нищо в замяна, нашите родители.
хората, благодарение на които ние сме тук, хората, които винаги намират начин да ни помагат. Ние вече пораснахме, въпреки че за вас винаги ще останем малките ви деца. Но все повече наближава момента, в който ние ще станем родители и вярвам, че ще бъдем добри в това да възпитаваме децата си именно заради вашия добър пример. Вярвам, че постигането на личния успех е задължително съпроводено с много усилия. Колкото и трудно да се забележим и резултатите, рано или късно, положеният труд винаги се възнаграждава. Именно в това е една от истините в живота, които ние усвоихме. Тук нашите преподаватели ни дадоха насоки как да не пестим своя труд и упоритост. Уроци, които ни даваха и нашите родители у дома. Нека с тези два аргумента да положим основите, а след време, приключвайки и други етапи в нашите житейски биографии, с гордост да кажем не утре, а днес наш става света. На добър час! Браво! Прекопна реч! Супер! Ще ни оставите за спомен, нали? Да, разбира се. Добре. Скъпи гости, скъпи абсолвенти, искам да ви кажа, че освен вас, всяка година тук във Висшето училище се дипломират и ваши професори и доценти. Само за периода 2013-2016 година своето хабилитиране са получили 17 професори и 16 доценти на Висшето училище. Днес ректорът ще връчи диплома на един от тях. Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите е избра Вяра Красимирова Славянска да заеме академичната длъжност професор по социално управление. Подпис ректор, декан, председател на журито, подпис и печат с държавния герб. Поздравление за професор Вяра Славянска. Искам да добавя, че тя благодарение на своята даровитост и като преподавател, и като учен, наскоро беше избрана и за член-кореспондент на Българската академия на науките и изкуствата. Уважаеми абсолвенти, не искам да удължавам речите, без това днес ще чуете много думи. Най-важното е те да не ви звучат така тъжно, прощално, защото нашата връзка с вас не приключва с вашето дипломиране, нашето приятелство и взаимно сътрудничество. Вие винаги може да се обръщате към нас, да ни търсите и ние с готовност ще ви помогнем със съвет, с критика, с това, което би могло да ви бъде полезно в момента. Ще се радваме, ако ни търсите, ние няма да ви забравим. Единствено, няколко думи. Първо, да ви поздравя преди всичко, че наистина избрахте да учите във ВУАР и че го завършихте достойно. Можете да се гордеете със своя избор и със своя успех, така както ние се гордеем с вашите академични постижения. Това е успех, който заслужавате напълно. Само във връзка с днешния празник, който наистина е много голям и мой имен ден и няма как да го пропусна. Да. Във връзка с празника, знаете, че днес почитаме най-важните християнски добродетели и по този повод и във връзка с успешното ви дипломиране ви пожелавам естествено вяра в доброто, в това, че успехът ви очаква, в това, че най-хубавото тепърва предстои, надежда, която да ви помага в трудните моменти, ще имате нужда от това. И много любов към всичко и към всички около вас. Нека мъдростта бъде винаги с вас, но не забравяйте, че живота всъщност би трябвало да е една забавна игра. Благодаря. Използвам случая да ви съобщя важната новина, която е свързана с вчерашните важни политически новини за България и за Европа. Нашият университет беше избран за първи български университет, който членува в Вишеградската асоциация на университетите.
Там ние обсъждаме сериозни европейски въпроси и се надяваме, че имаме и наш принос за подкрепата на Вишеградската четворка по отношение на българските интереси. Също така бяхме избрани и за член на Европейската асоциация на университетите ЮРАШЕ, която е изключително авторитетна. Така че можете да се гордеете с висшето си училище. Скъпи абсолвенти, следва един вълнуващ ритуал, наложил се в съвременните европейски академични традиции. Произнасене на Галилеева клетва. На 7 януари 1989 година на едноименния площад пред църквата Санта Кроче в Флоренция, където е погребан Галилео Галилей, се състоя митинг в негова чест. Прозвуча призив да се въведе във всички университети и висши училища Галилеева клетва, да се произнася тържествено обещание за използване на науката единствено в името на хуманизацията на света. С клетвата като морален акт всеки поема задължение да изпълни нещата, в които се кълне, да им остане верен, съхранявайки в тях и чрез тях човешкото си достоинство. Текстът на клетвата ще чете Ваня Трифонова, отличник медалист от специално стопанско управление бакалавър. Моля абсолвентите да повтарят текста след четеца. Чест и привилегия за мене, колеги. Ще използвам примера на професор Димитров. Аз ще ви изчитам текста, дигайки ръка. Вие повтаряте след мен, моля. Аз, възпитаникът на висше училище по агробизнес и развитие на регионите. Днес, в деня на моето дипломиране, се заклевам във всичките си начинания и действия да ползвам тук получените знания за доброто на хората и природата и за престижа на българската държава. Да вложа цялата си душа, енергия, мотивация и култура в бъдещата си работа. И да докажа, че съм достоен възпитаник на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите. Заклех се! Успех на всички! Благоденствие, мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение, подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на многое лето. No.
Следва най-очакваната част – връчване на дипломите. Първо ще бъдат връчени дипломите на отличниците медалисти от образователна квалификационна степен магистър и бакалавър от различните специалности. Дипломите ще връчва ректорът на Висше училище по агробизнес и развитие на регионите, академик, професор, доктор, инженер Димитър Димитров. Любомир Димитров Пълнов, златен медал. Неджат Али Юсуф, златен медал. Наиме Рамаданова Алиева, златен медал. Евелина Нанкова Шеретова, златен медал. Гергана Петрова Рабаджийска, златен медал. Стефка Янева Рашкова, златен медал. Божидара Благовестова Писова, златен медал. Филип Атанасов Динев, златен медал. Даниел Стефанов Иванов, златен медал.
Илина Атанасова Георгиева, златен медал. Забелязвате ли, че отличниците наполовина са мъже? Това е уникално, бе. Другите училища, само момичета са отлични. Ина Иванова Праматарова, сребърен медал. Елена Илиева Пълнова, бронзов медал. Елена Георгиева Пасева, бронзов медал. Тук бяха медалистите магистри. Моля, аплодирайте ги. Ваня Георгиева Трифонова, сребърен медал. Георгий Емилов Стоянов, бронзов медал. Висше училище по агробизнес и развитие на регионите развива изключителна международна дейност. Стотици хиляди евро годишно влизат в нашата образователна система и част от тях са за студентите, които провеждат своето обучение по програма Еразъм в десетките университети в Европа и по света, с които имаме договори. Тази година две студентки ще бъдат удостоени със специалното отличие на висшето училище, а именно академичното ръководство на ВУАР удостоява с почетна грамота Димитринка Динчева Ширилинкова за отлично представяне по време на мобилност по програма Еразъм като бакалавър в Чапасквали Вилич Акавалино Трепорти, Венеция, Италия през академичната 2013-2014 година. Да дойде тук да й връча грамотата. Също така Тони Георгиева Георгиева за отлично представяне по време на мобилност програма Еразмус като бакалавър в Чапасквали Вилич Кавалино Трепорти, Венеция, Италия през академичната 2013-2014 година. Къде е другото момиче? Заповядайте.
Тони Георгиева Георгиева. А разбирате ли, че тези девойки, и не само те са първите, имаме дори още такива, в момента продължават, са нашите най-добри посланници за качеството на българската нация. Те ни представят отлично и хората разбират, че не сме някакви балкански субекти с кървави ножове между зъбите, ами сме културни, надарени, красиви, възпитани, образовани хора. Продължаваме. Връчването на дипломите за всички останали ще продължи в залите, както следва. За ОКС магистър, финанси и банково дело, 8 аудитория. Дипломите ще връчва доцент доктор Бисер Кръстев. За специалностите, счетоводство и одит, управление на общини, управление на селските райони, управление на проекти, стопанско управление, икономика и управление на агробизнеса, икономика и управление на туризма, менеджмент на човешките ресурси, маркетинг и реклама, здравен менеджмент, 7 аудитория. Дипломите ще връчва професор Вяра Славянска. За ОКС бакалавър, стопанско управление и управление на агробизнеса, 1 аудитория. Дипломите ще връчват професор Мариана Иванова и доцент Боряна Йонкова. Икономика на туризма, аграрна икономика, финанси, 6 аудитория. Дипломите ще връчват доцент доктор Златка Григорова и професор Любен Христов. На моя телефон и зад мене хлопна врата. Дойде любовта ни на кон, а си тръгна бавно пеша. Наделяхме с теб добро и зло, хляб и вино и легло. Но всичко днес е минало и не знам дали е било. Всичко днес е минало и не знам дали е било. Един град и един квартал, а в различни сме светове. Нощта простира тъмен шал и разсича пътя на две. А деляхме с теб добро и зло, хляб и вино и легло. Но всичко днес е минало и не знам дали е било. Всичко днес е минало